Здравейте хора, и в днешния клип ще ви разкажа 3 теории за ето тази кола. Знаете, че тя никога не мърда и стои при онези гаражи, които се намират. Сега как да ви го обясня, там се намират, има гараж 2, 4, 6, 8, 10, 3, 5, 7, 9, 11 и тя се намира там покрай гаражите. И сега трябва да отидем към нея. За да ви разкажа малко повече за нея и за теориите за нея. После ще ви разкажа теории и за някои други неща в играта. Като за някои други коли. Ако има паркирани, за сгради. За много неща. Сега да отидем до гаражите, там където се намира колата. Така, тук трябва да хванем насам. За да може да отидем към гаражите. Сега вече сме на прав път. И ето я колата, за която ще си говорим днес. Моята кола па няма спирачка, май. Сега ще ви я покажа изцяло. Ето я как изглежда за 360. Който и да играе тази игра, значи има много такива коли в тази игра, но на тази са затъмнени прозорците, не се вижда вътре, няма регистрационен номер. И започваме с първата теория. Първата теория е, че колата... чакате, ще малко повече разгледаме, спукани са гумите. Първата теория е, че колата е на онзи магазинер, който работи в онзи гараж. Дори сега и ще ви го покажа. Теорията е, че тази кола е счупена и просто е негова. На ейто този. Но той си е купил нова кола. И тази я е зарязал. Там покрай гаражите. Втората теория е, че просто е изоставена. Просто е така си била изоставена. Иначе в реалност колата изглежда просто ето както изглеждат нормалните коли. А третата теория е, че просто някой е захвърлил, колкото да плаши хората. Не някой е захвърлил, просто хората се е сложили. Но това бяха 3 теории, според мен, за тази кола, с които можем да обясним състоянието и защо е тук. А сега се абонирайте за канала, харесате и чао от мен.